А това какво е точно? Шашка. Разновидност на сабята, на която е ползват казаци. Тази шашка специално е за нуждите на движението, защото все повече хора искат да правят фланкировка, да се научат да въртят оръжие и всякакви... Какво? Не мога да снимаш, не. Тези инициали чии са? В? Собственника. Да. Бъдещият собственик.